Здравейте! Днес ще ви покажем как да си монтирате LED на кухня с датчик за движение. Така, тук имаме един трав. Сме взели на 12 волта 150 вата. Имаме също лента, която ни е на 12 волта. Още не сме я сложили. Ето тук от мебелистите ни е заложен самия канал, в който трябва да я залепим. Са ни направили едно отворче. Тук предварително са избрали вече местото за фотосензора, за датчика, който ще ни активира самото лента. Така, тук имаме оставено 220 постоянно, което ще закачим самия трав. Също имаме едни допълнителни ледови, които ще светят с кухнята. Те вече са сложени в тази винарна. Ще ви покажем накрая. И тук имаме добавка. Ще сложим още един лед, защото кухнята имаме части тук, което също не е монтиран леда. Имаме само оставен извод. Така, нека започнем. Както казах, тук си избирате вече в кухнята, където искате да ви седи. Тук предпочитат хората от десната страна на мивката, за да може да махат, да си активират самия лед. В момента сенсора не мога да ви кажа точно каква марка е. Имаме, ще трябва да срежем жиците и да видим как ще го направим. Така, за целта първо ще спрем тока. Трябва да се уверим, че нямаме ток, защото тук кабел не се прекъсва през ключ, а не идва директно 220. И затова ще го спрем тока. И ще почнем с монтажа на трав. Така, тук сме си избрали вече как ще монтираме самия трав. Да не ни пречи, ще го захванем с свинчета към гръба. Ето така. Ще се опитам да ви покажа. Сега го правим. Горе-долу и този ни е дълъг. Ще го скъсим и него. Малко ще го запилим, за да нямаме много излишни кабели висящи в кухнята. Така, тук и вече може да си сложим по-късичко на забелване да направим. Така. Но винаги се уверяйте, че тока ви е спрем, да нямате проблеми. Така, тук ще ни трябват 3 вал клеми. Малко дълго сме го зачистили, ще ги скъсим. Така, слагаме. Тук трябва да ги също заголим. Така, син с син, 0 с 0. Кафяв с кафяв, фаза в фаза, и по същия начин вързваме и земното. Земя с земя. Тук можем така лекичко, ще ги изолираме с изолиробанд, да няма опасност. И замотаваме по самия кабел. Не че става много красива снатката, но може да използвате също кабелно каналче, ако искате да скриете кабелите. Некъв по-широк тук, за просто че тук имаме малко повече кабели. В нашия случай. Така. Ето така. Това ни е захранването на самия трав. Вече ни е закачено. Остава така. В следващия момент, този трав, имаме два изхода, които на нас ще ни трябват по принцип цялата мощност на трафа. Е такова производство. Може да ги обедините, може да ги вържим заедно, за да използваме цялата мощност на трафа. Какво ще рече това?
защото той целият 150 вата, което означава, че имаме грубо по 70 вата на канал. 75. Така, ще обединим с едни вал клеми. Пак плюс, тук имаме плюс и минус, трафа е 12 волта, както казахме. И обединяваме самите кабелчета. Правиме ги заедно. Червен, черен. И тук ни е захранването, в който ще вкараме, ще мине през самия датчик. На самия датчик да видим какво имаме. Така, вече като сме вързали самия трав, вече гледаме как да закачиме самия сензор. Трябва да мине захранването един път да захраним сензора и сензора ще захрани лентата. Тук на английски има to power supply, означава входа към захранването. Кабел ни е дълъг, няма да използваме тази букса, ще я отрежеме. Тук имаме надписи, което ни казва, че кабелчето, те са две жила, не знам колко се вижда. Единия е маркиран, кабела, който е с чертата, е минусовия проводник, а кабела с текста ни е позитивния. Демек, минуса ни е минус и кабела, който е само с текст, ни е плюса. Така, ще си размерим кабела. Ще сложим след по-късен етап тук кабелен канал. Един тъничък, за да приберем самите кабели. Тук ще си оставим малко авансче и некъде не е достатъчно. Ето до тук ще го срежем и ще използваме самата жица. Много важно да не объркате кое ни е плюса и кое ни е минуса. Винаги на самите сензори си има надписи плюс, минус. По принцип на захранващите блокови винаги червения кабел, който излиза от захранването, ни е плюса, черния ни е минус. Кажем на 90% самите захранващи блокови, които са с изводи фабрично. Така казахме, кабел с надписчето минус си е минус и кабела с без само има текст на него, ни е плюса. Слагаме тук. Това ни е захранването към фотоклетката. Пак ще сложим малко бант, за да може по-късен етап да го малко поуредим тук, за да може да се използва кухненското пространство. Така до тук сме. Добре. Ето така. Вече може да продължим с слагането на самата лента. Така, продължаваме с слагане на лента. Ето лентата ни е 12 волта. Марката не има значение. Вие си избирате като цвет, колко гъста, колко мощна. Тук пак също имаме плюс и минус. И самата лента е направена с двойно лепящо. И какво правим? Почваме да отлепяме двойно лепящо малко. Започваме. Вкарваме в самата дупка, което предварително е направена, да излезе самия кабел. И почваме да лепим самата лента по алуминиевият профил. Така. Сега да покажем. Вече сме в края. Самата лента има места, на които може да режем. Те са означени. И вече преценяме колко ще стигне. По принцип няма как да го оставим по-дълго, за да ни надигне в самия канал, което ще рече, че трябва по някакъв начин ще оставим малко по-къс. Можем с ножица, с резачки, което с каквото му удобно. Така, оставаме на предния сектор, значи спираме до предното маркирано, където е зарезане. И прекратяваме, скъсяваме лентата. Така, няма проблем, че ще остане малко проблем в ъгъла, няма да е до край самата лента. Тя ще отрази, така да светлината пада надолу. Ето сега да ви покажа. Ето как сме залепили самата лента. Така, ето тук ни излиза и самия кабел ни излиза горе в шкафа. Ето по този начин.
Така, вече може да затворим и капака. Имаме капак от държател. Почваме да го затваряме и него. Почваме от единия край да затваряме капака. Той се само штракне. Гледаме насекъде хубаво да сме го штракнали, да не надига. Ето по този начин. Така. И с капака сме приключили. И вече преминаваме пак на връзване, за да видите какво става. Така, преминаваме към връзването. Пак ще си направим в момента един тест, да видим дали всичко ни е наред. Набиваме самите жици. Тук може да ги вържим и на твърда връзка и с запояване. Въпросът е, че тук, как ви казах преди, прехвърляме и на другата част на кухнята от същия трав със същия контролер. И ще имаме също и винарната ще свети също с кухнята. Така, и от другия край кабела ни е дълъг. Пак ще го отрежем този кабел, за да направим един тест първо да видим този лед дали ще свети. По същия начин самия кабел е маркиран с чертичка и без. Това ни е минуса, тук ни е плюса и го връзваме. Минуса връзваме с черния на лентата. Така. И плюса го връзваме към червения. И сега ще пуснем тук да направим тест. Да видим дали какво сме направили. Така, трафа трябва да ни е захранен. Ето така. Ето. Така. Сега ще покажем. Ето. Трафа ни е захранен вече. Сензора ни свети. Минаваме тук. И виждаме самата лента как свети. Остава вече малко да подредим кабелите и сме готови да изчистим и приключи монтажа на лентата. Също ще сложим и оттатъка лента, за да видите, ще ви покажем накрая финалния резултат. Така, и да ви покажем как стана самия LED. Ето фотоклетката, светваме. Така. Кухнята ни е осветена. Също и винарната. И по същия начин и остатък от кухнята. Така, едно решение не е много добро, но временно, докато вземем кабелен канал, самите кабели сме ги скрили с фолио за абсорбатора. Така. И тук при трафовете да видите какво стана. Ето така. Ето, това ни е крайният резултат за лентата. Ето, може да видите, тук намерих какво използваме. Използваме всичко на GTV, не че правим някаква реклама, просто клиента го е купил. И ползваме сензора, трафа и лентата, всичко е на GTV. Това беше от нас. Ако искате още такива видеа, моля последвайте ме. И до нови срещи.